Коса хора, аз съм Марто 360. И днеска започваме с третия епизод на Tiny Thief. Продължаваме, ще да минем няколко нива или целият епизод. Това е цялата част на играта. Ох, мръсник. Сега ти императивам живота. Ко стана, бе? Взех ти ключа. Много добре. Се умитам. Сега да отключим и този кол. Тоно, че как ли година, много ми е интересно. Сигурно Том лети. Оп. Да се връща. Тръгна си. Как се вземе на детето? Близалка. Те ли срам, бе? Сега май пускаме топката и си чупим. То също се чупи, бяга. Тъй гледам. Чакай малко да седя, че то нищо не се чупи. Сякаш някой го... Не казвам какво. Извинявай, спънахте. Сега да отключим бабата. Айде! Бягай! Какво? Аз съм малко по-бърз, бе. Хайде, баба! Пускай! Борети! Дай ми злато! Не, я не съм взел. Хората с баба ходи като някак... като бавния интернет. Ми интересно. Има всяка скръп. Сега ходи добре. Сега пък може да танцува. What the fuck? Да продължавам с следващото ниво. Често. Трябва да вземи диамант. Ето. Нещата. Котенце. Колко сладко. Сякаш някой астурбира по душа. Честно, някой сякаш астурбира. Искам да кажа нещо друго, вие се засетите. Как е да живота? Трябва да засадне тестата с невъзможно. Трябва да се скриме в леглото. Айде, тази вечер ще бъдем само ние, само без котката. Айде, влизай. Це е. Взех диаманта. Се говори на човека.
как никой сам на този шериф, нали? Той е отбран за престъпление да краде на хората. Срамота. Чуете се си изтихли. Да видим следващото ниво. Тортата за рождения му ден, което не заслужава. Тази торта точно не заслужава. Хайде бе, където иде? Къде си? Искам да взема това. Хайде бе, Гошо! Излизай! Стига си играл с то самолет! Съд ти го взема! Хайде бе! Излизай! Те е срам! Ще направи аз нещо гано! Хайде бе! Сега си страна. Самолетио. Оставяме ти пай. Бегаме. Хопни си. Да ти е сладко. И сега те развивах. Коста. Бре, пая. Ти ми изяде пая. Няма значение какво просто за забавление. Тя му отправи едната торта, която да му я крадем минал часа. Мишка! Вау! Колко яко! Вземам. Ще те изям. Значи тук ме бяхме оставили, доколкото съм я играта си игра. Приемаме се. Гоним мишката. За някакъв агент сякаш излизаме от това. През сега се иска. Някакъв агент. Той не заслужава. Сега подписите си. Не заслужава. Значи аз се присъединявам. Не е проблема, ако вляза. Те сега се говорят. Как се разбира? Не знам. Покачена игра, но е забавничка. Чакай. Чакай се игра вътре. Плахчо, идваш ли? Бърз е, носи бърз. И ние си едем тортик. Короти, таксата. Това е таксата. Чак са си дали и някакъв меч. What the fuck? Така. Падна ли? Опа, трябва да се скрие тук, що са отмогли. Птичко се взеха. X-Blue, като в Clash Royale. Айде
Искам пак да му се изкензаш. Така го мърмори. Ну, хвърля птички, сега му вземем шапката. Като край. Плъвче. Сега трябва да се преобличеме. Не искам да нагледате. Ето, преобляках се. Даже порасна. Вземем кошера. Изчакайте, изведнъж мисля да ходи до Кенефа. Ха-ха-ха, аз те излагах, не ми се ходи до Кенефа. О, сега хора, не ми искате автограф, сега съм заед, бягал. Геймърчета, ако ви харесва този епизод на Tiny Thief, не забравяйте да се абонирате и да дадете поне един лайк. Това беше всичко от мен. Чао, чао!